Възнесен живот Девит Уилкирсън, 1 март 1984 година. Да не се смущава сърцето ви. Вие вярвате в Бога, вярвайте и в мене. В дома на отца ми има много обиталища. Ако не беше така, аз щех да ви кажа, защото отивам да ви приготвя място. И като отида да ви приготвя място, пак ще дойде да ви взема при себе си, защото където съм и аз, да бъдете и вие. И вие знаете за къде отивам, и пътя знаете. Тома му каза. Господи, не знаем къде отиваш, а как знаем пътя? Исус му каза: Аз съм пътят, истина да е живота. Никой не дохожда при Отца, освен чрез Мене. Ако бяхте познали Мене, бихте познали и Отца ми. От сега го познавате и сте го видели. Йоан 14:1.7 Това е едно от най-дълбоките откровения, споделени някога с учениците му. Той се опитваше да им покаже един нов начин на живот, в измерение, за което те не знаеха, че съществува. Тук, в този пасаж, той представи истината за възнесения живот. Всъщност, Исус им каза, оставям ви, за да ви приготвя място в друго царство. Ще бъдете обединени с мен в силата на възнесения живот. Това вписва ли се в идеята на господните ученици? Не повече, отколкото се писва в нашите духовни умове. Виждате невероятната слепота на тези хора, които бяха прекарали три години, слушайки за изобилния вечен живот. Нашият Господ се опита да ги накара да разберат, че няма да има пауза, няма да има пробив в близките им взаимоотношения с Него. Ако служи някой на мене, мене нека последва. А дето съм аз, там ще бъде и служителят ми. Йоан 12:26. Но той не отиваше ли на небето при баща си? Да седне в небесни места? Да. И той каза, последвай ме там. Можете да бъдете там, където отивам аз. Бог ни помага да видим онова, което не видяха учениците. Христос ни отвори пътя за живот в свръхестествена сфера. Той се възнесе на небето, отясно на Отец, за да не приготви място там с Него. Той копне да помогне на всички вярващи да седнат с Него в небесното му място и да ги заведе до пълните богатства на Неговата слава. Господ имаше точно това в предвид, когато каза Никога няма да ви оставя или изоставя, той имаше предвид, че ще ни доведе при себе си, съединени с него слава, точно сега, докато сме на земята. Когато Той каза, вземете кръста си и ме последвайте, къде имаше в предвид, че трябва да го последваш? Той вече не е на земята. Той е човек от плът и кръв седящ в небето. Ако го последваш, трябва да идеш там, където е Той. Той е отвъд всичко, което е този свят. Вън от всичко плътско. Вън от видимото. Той живее в царството на духовното, и само Святия Дух може да не заведе при него. Учениците чуха как Исус обеща: Където съм аз, бъдете и вие. Но както и много от нас днес, така и те видяха това като бъдещо благословение. Той ще се върне някой ден, ще ме грабне и ще ме заведе от дома в къщата си. Мислеха си те. За тях всичко това беше в бъдещето, но Христос имаше в предвид, че това е непосредствено благословение. Той купнеше те да разберат, че чрез вяра очите можеха да се отворят, за да търсят Божието царство в тях. Той искаше те да се възнесат с него е незабавно. Господното намерение през цялото време е било да отиде горе като пръв плод и да се приготви за голямата реколта от децата си в живота на царството. Как можем да пропуснем това намерение? Колко ясно трябва да ни се каже. Ще се върна отново и ще ви приема в себе си, за да можете да бъдете там, където съм и аз. Не се опитвам да премахна благословената надежда за скорошно завръщане на Господ на никого. Аз казвам, че има сфера в Христос, в която Той не трябва да дойде и да да измъкне. Това е място на обединение, място на такава близост, че точно сега можеш да кажеш – аз съм грабнат. Моята надежда не е в грабването, моята надежда е в Христос и пълната му цялост сега. Аз не за завръщането му в някое бъдеще време. Не се трезая дали ще бъда готов или достоен за да бъда грабнат. Той вече е дошъл при мен и аз съм отишла горе при Него. Не мога да отида по-високо в Него, отколкото съм сега. Не трябва да се притеснявам дали Той ще ме вземе с Него или не, защото аз вече съм с Него в Небето. Моето Библия ми казва, че вече съм в небесни места с Исус Христос. Това е благословената ми надежда. Докато множество християни си седят, очаквайки да видят Исус очи в очи, чакайки да го видят в славата Му, аз точно сега гледам прекрасното Му лице. Точно сега виждам и докосвам славата Му. Вярваш ли, че сме на този свят, седящи точно сега с Христос в небесни места? Чуй го. Бог обаче, като ни се възкреси, тури ни да седим с Него в небесни места, в Христа Исуса. Ефесяни 2.6. Какво каза, че ще направи Исус веднага, след като отиде при Отец? Ще ни приготви място. Ние откриваме, че дори в момента седим на мястото, което Той приготви. За Христос се казва: Бог, когато го възкреси от мъртвите и го тури да седне от ясната си страна на небесата. Ефесяни 1:20. Къде е благословеният ни Господ, седещ в небето? Къде сме ние, след като сме в Него, седящи в небето? Щом Той е лозата, а ние сме клоните, ние не можем да обитаваме в Него, освен ако не сме свързани с Него, където е Той. Той е в най-светото място, духовната област, царството вътре в нас, което не е от този свят ние не трябва да живеем на земната сфера следващи този свят, жертвата на неговата поход и зло. Ние трябва да се преместим в славното място, което Той приготви за нас, в самото Му присъствие. Христос искаше ние да живеем живота си в цялото Му присъствие през цялото време. Ние не трябва да знаем нищо между хората, а само Христос при това разпнат ние трябваше да загубим земния си живот и да го намерим отново в присъствието му, да излезем, да го посрещнем като украсена невяста. Откровение 21.2 Не трябваше да се привързваме към нищо от тази земя, а да бъдем пленени от небесния ни живот. Трябваше да се събудим от сън, да приготвим лампите си и да живеем като готови винаги. Исус казваше на всички ученици Нуждаете се от мен сега, не след евакуацията, Имате нужда от свръхестествената ми сила и мощ, за да живеете пълен, изобилен живот сега. Бях с вас, сега ви давам нещо по-добро. Духът ми ще бъде свързан с вас. Ще ви заведа там, където ще бъда аз. Ще се възнесете в мен и ще се върнете да живеете възнесен живот в пота. Невероятно, но учениците не знаеха къде отива Христос или как да отидат там при Него. Исус предполагаше, че те трябва да знаят за какво им говореше. И вие знаете за къде отивам, и пътя знаете. Иоанн 14.4. Като че той им каза: Казах всичко просто и ясно. Връщам се при баща ми. Когато отида там, ще приготвя място за вас, така че където съм аз, да бъдете също така и вие. Отивам към възнесения живот, както и вие. Разбирате ме, нали? Но те не разбираха. Те просто не можеха да променят как Христос ще се премести в свръхестествена сфера, в плът и кръв и ще заведе също и тях в плът и кръв. Тома изрази тяхното объркване. Господи, не знаем къде отиваш, а как знаем пътя? Иоанн 14.5 Не е ли на същото това място и църквата днес? Господ ни каза да дойдем с вяра и да седнем на този свят с Него в небесни места, а ние не знаем за какво говори Той. Продължаваме да живеем като духовни просеци. Позволяваме се да бъдем погълнати от страх, самота, притеснение и отчаяние. Живеем като жертви на похота, греха на началствата и властите на този свят. Малките моменти изобилен живот идват за кратко, а скоро след това ние отново сме изхвърлени в сферата на страха и празнотата. Обичаме Господ, знаем, че сме опростени, но не се наслаждаваме на пълнота, цялост и пълна радост и задоволство. Понякога чувстваме притягане към нещо по-дълбоко, нещо по-пълноценно, но не смеем да повярваме, че това, което казва Исус е истина, че има живот тук на земята, който може да бъде живен в славна пълнота, съединен е с Него там, където е Той. Възнесен живот. Това е велика истина, която Святия Дух сега възстановява в църквата. Истината за Христовото господство, истината, че Той е осигурил в тези последни дни живот и слава, пълнота и победа. Нищо чудно, че Сатана се опитва толкова много да възпрепятства тази истина. Нашият Господ казва, че се връща за славна, победоносна църква. Дяволът предпочита да не държи далеч от истината за победата. Където и да отидете, християни гладуват и жадуват за по-дълбоко познание на Христос. Божиите светии са уморени от черупките, от предкоста. Гладът за Божието Слово скоро ще свърши. Бог открива сина си в сърцата на унеси, които го търсят. Това поколение изпитва духовен глад. Има душевна празнота, но също така съществува и растящ глад за истината. Пасторите и служителите, които не излизат, за да го посрещнат, които са твърде заети, за да бъдат с него в небесните места, ще останат навън. Бог ще излее дух на мъдрост и откровение в познанието на Исус Христос върху младите мъже и жени. Онези, които седят в църквата, или ще тичат след него към висшия призив, или ще свършат в далечна страна, починени на този свят. Има само един начин да отидем там, където е Христос. Първо, трябва да умреш. Трябва да умреш за греха и за света. Това е иллюстрирано, когато Петър попита Господ: Господи, къде отиваш? Исус отговори: Където отивам, не можеш сега да дойдеш след мене, но после ще дойдеш. Йоан 13:36. Петър спори: Господи, защо не мога да дойда след Тебе сега? Животът си ще дам за Тебе. Стих 37. Исус обясни: Единственият начин да ме последваш е като умреш. Ако искаш да седнеш с мен на място, което съм приготвил за теб, трябва да умреш. Но Петър все още не беше готов за възнесен живот. Той все още беше твърде вързан за тази земя, твърде облечен в себе си в собствената си сигурност. В крайна сметка той щеше да дойде до предела на силите си. Щеше да се върне в бащини дом, да бъде целунат, опростен и заведен на празника с оголеното теле. Тогава той щеше да служи до края на живота си, като човек дошъл от Бог. Ти не можеш да се възнесеш в святия му хълм, докато ръцете ти и сърцето ти не са чисти. Трябва като Павел да считаш всичко за загуба само, за да спечелиш Христос там, където е. Трябва да изоставиш злото, да се покориш на очистването и да се причупиш. Много християни няма да излязат и да го посрещнат, защото не желаят да изхвърлят идолите си. Искат освобождение от Христос, но не и интимна връзка. Искат да бъдат спасени, но не и да се приближат. Искат да бъдат обичани, но само от разстояние. Докато човек не признае Бог, не бъде честен относно Бохът и слабостите си, докато не положи сърцето си да живее в истинското присъствие на Христос, небето няма да се отвори за Него. Да умреш не е чак толкова сложно. Просто нека ти се сгади от греха и това ще се случи. Ето една славна истина. Онези, които умират за този свят, получават отворено небе. Когато веднъж видиш небесната врата отворена за теб и разбереш, че има достъп, ти никога повече няма да живееш по начина, по който си живеел преди това. Стефан получи възнесене живот преди да умре. Те го изхвърлиха от града и го убиха с камъни. А Стефан, бидейки пълен със Светия Дух, погледна на небето и видя Божията слава и Исус състояш отясно на Бога. Диане 7.55 след като вече имаше видение за човека в слава, той беше на този свят. Изведнъж той беше там, в истинското му присъствие чрез вяра. Камъните не можеха да го наранят. Болката не означаваше нищо. Той имаше достъп до отвореното небе. Преди няколко месеца погребах мой 33 годишен сътрудник. Той беше бизнес менеджер на нашето служение и ме беше като син. Преди да умре, ние прекарахме много славни часове, говорики за вечния живот и видението за Исус Христос, което получавахме и двамата. Въпреки, че тялото му беше подуто от рака в черния дроб, той беше очарован от Христовото присъствие. Той беше съзрял небесния живот и купнеше да отиде в истинското присъствие на Господ. Той беше голям фен на футболния отбор на Dallas Cowboys. Но сега какво значение имаше дали те щяха или нямаше да играят на финала? Той беше мъртъв за всички спортове. Това загуби каквото и да е значение за него. Малкото му синя спортна кола загуби всякаква стойност. Вече беше парче старо желязо. Той отиваше в Божия град, на окна на колесница. Гардеробът му пълен с дрехи беше просто парцали. Как можеха тези дрехи да се сравнят с дрехата, която ще му дадат? Удобният му дом вече беше само купче на тухли. Просто избледняващ спомен без абсолютно никакъв смисъл. Работата му, макар и доста добра, вече не означаваше абсолютно нищо. Той се взираше в хоризонта към своя възлюбен. Дори посведената му съпруга и двете му прекрасни дъщери вече не бяха център на неговото внимание сърцето му вече беше напълно предадено на любимия на душата му. Той беше отбит от всички земни неща и само Христос остана всичко за него. Всичко останало за губи значение. Последните му думи към мен бяха Брат ако трябваше отново да изживее е този живот, би го изживял както живех на ръба на смъртта. Бих изживял живота си фокусиран само върху Исус. Работата ми, дома ми, семейството ми биха останали на второ място. Христос би би оценил целия ми живот. Не бих живял в страх или притеснение, или мислиш за земното. Бих се наслаждавал на Христовата пълнота, както и се наслаждавах през тези последни мои дни. Околко много пропуснах. Животът ми трябваше да изживям по този начин през цялото време. Моля те, братко, не губи време. Напани се и живей като човек от небето. Живей мъртъв към този свят и жив за него. Наслаждавай му се. Вярвам на Господ, когато ми казва Благословен да бъде Бог и Отец на нашия Господ Исус Христос, който според голямата си милост ни възроди за жива надежда чрез възкресението на Исуса Христа от мъртвите. Първо Петрово 1.3 Помислете за това. Запазен в небето живот за мен точно сега в присъствието му, където той, представен точно сега в присъствието на Отец, без петно и с изключително голяма радост. Колкото до този свят, тук нямам постоянен град, но търся бъдещия. Еврей 13.14 Привързан съм към нещата в небесните места в Христос, а не към нещата от този свят. Аз съм мъртъв към света и жив за Христос. Разговорите ми са в небето. Сега желая едно по-добро отечество, си реч небесното, защото ми е приготвил град. Еврей 11.16 Земни благословения, материализъм, вече не могат да се сравнят с благословил всяко духовно благословение в небесни места в Христос. Ефесяни аз се отказвам от видимото заради славата на невидимото. Аз съм на този свят, защото съм възнесен с него. Истината е, че Бог нямаше намерение хората му да живеят като жертви на някого или нещо. Нито като жертви на страха, нито на съмнението, демоните, на частвата, властите, видимите или невидимите неща, нито на кое да е оръжие насочено срещу тях. На нас ни е обещан възнесен живот, място в Христос в небесни места, живот на радост и мир в Святия Дух. Но ние сме се заселили на тази страна на Йордан, по ръба на страшната пустиня. Измамили сме себе си и сме се изнервили. Йоан каза, след това видях и ето врата отворени на небето и предишният глас, който бях чул да говори с мене, като треба казваше Възлез тук и ще ти покажа това, което трябва да стане подире. На часа се намерих в изтъпление чрез духа. Откровение 4.1.2 Няма съмнение, че Бог ни е дал отворено небе и че той трябва да събере остатък от посветени ученици, които да отидат до небесното му царство и да открият Божия ум за бъдещето. Святият дух беше излян, за да върне всички нас при Христос, главата. Бог се опитва да издигне свято семе, небесна раса, която ще премине пълно откровение за славата му и ще се върне долу, за да служи от трона. Това ще бъдат служители и обикновени вярващи, които напълно са се откъснали от света които са оставили всичките си желания за човешкото място или слава от хората, които са се отзовали на висшия презив на Бог в Христос и живеят в светлината на Неговото присъствие, които са смели, защото са чисти, които знаят как да нахранят гладния, които могат да се борят крепости, защото са обединени с Христос. Дори в този момент Господ приготвя вечното си царство. То очиства остатъка си. Това не е време за играчки, материализъм или глупава поход от друг свят. Ние не сме напуснали този свят, но във вътрешния ни човек ние не сме от този свят. Не съм вече на света, а тия са на света. Йоан 17.11 Къде беше Христос, когато се моли с тази молитва? Той все още беше в святата земя, в земна градина. И въпреки това той каза, не съм вече на света. Учениците все още бяха на света, защото не разбираха, бяха заспали но Христос вече е пробил в небесната сфера. Не се моля да ги вземеш от света, но да ги пасиш от лукавия. В стих 15 Ние не сме от земята, но както каза Исус, те не са от света, както и аз не съм от света. В стих 16 Тогава идва удивителната истина за възнесения живот на лицата му. Отче, желая гдето съм аз да бъдат с мене и тие, които си ми дал, за да гледат моята слава, която си ми дал. В стих 24 Чувате ли това, което чувам и аз? Виждате ли онова, което виждам? Те не са от света, както и аз не съм от света. Отивам при отец. Отче, желая, гдето съм аз, да бъдат с мене и тия, които си ми дал, за да гледат моята слава. Павел видя славата му, Стефан не видя, аз съм и виждал. Защо не искаш мястото да си в небето сега? Исус каза: и ще бъдете свидетели на мене, започвайки от Иерусалим. Диани 1.8 колко от вас сте ходили до Израел за да свидетелствате? Колко от вас са ходили на екскурзии и са започнали от святата земя? Ще кажеш, това е просто израз, започни където си. Не. Аз казвам, че е много повече от това. Това е новият Ерусалим, Сион, където Христос седи на трона си. Вие отивате където е Той и излизате оттам. Започнете от небесното си място, като небесен човек, ги от Неговето присъствие в Ерусалим, който е горе. Така казва Господ, а върнах се към Сион и ще обетавам всред Иерусалим. И Иерусалим ще се нарече град на истината, защото ще има семе. Като във време на мир, лозата ще дава плода си, земята ще дава рожбите си и небето ще дава русата си. И на останалите тия люди ще дам да наследят всичките е неща. Захария 8, 3, 12 Христос се завърна от горния Иерусалим, Сион, и оттам остатъка ще дава истината ще преуспява и хората му ще придобият изобилен живот. Исая 2.3 казва И много племена ще отидат и ще рекат. Дойдете да възлезем на хълма Господен в дума на Якововия Бог. Той ще ни научи на пътищата си и ние ще ходим в пътеките му. Защото от Сиона ще излезе полуката и Славото Господно от Иерусалим. И пак в Галатяни 4.26 четем. А горният Иерусалим е свободен, който е майка на всички. Ние излизаме от тази отроба, в новия Иерусалим. Христос ни остави тайна, как да победим този свят, а църквата ни я вижда, нито чува. Има един стих. Откровени, който ни учи как да останем незасегнати от нищо, което сатана или този свят хвърля по нас. Записан е в Йоан 3.31. Онзи, онзи, който дохожда отгоре, е от всички по-горен, който е от земята, земене и земно говори, който дохожда от небето, е от всички по-горен. Много лесно можете да различите човека, който дошъл от Христос в небесни места. Той говори само това, което види и чуе: Христос, Христос, Христос. Той говори за изобилен, възнесен живот и никой няма да му повярва. Проповядвай плътта, провала, просперитет и ще ти повярват. Проповядвай възнесен живот и няма да ти повярват. Нека ви покажа какво се случва, когато се възнесете при Него и го видите в блясъка и славата му. Павел, след като Христос беше умрял и се беше възнесъл на небето, каза Не видях ли Исуса нашия Господ? Първо Коринтени 9.1 След това той повтаря И че се яви на кифа после на 12-те, а най-после всички яви се на мене като на някой извръг. Първо Коринтени 15.5.8 Къде видя Павел Христос в плод? Нашият Господ вече беше отишъл на небето, както и Павел. Когато той беше заведен от духа на небето, той го видя там, където беше. И от този момент нататък той никога не остави небето, освен когато служеше. Ето е тайната. Но трудих се повече от всички тях. Първо Коринтини 15.10 Чуйте какво заявява апостола. Бях роден след времето ми, но се трудих повече от всички онези, които бяха с него преди Възкресението. С други думи, моето небесно видение произведе повече любов и посвещение, отколкото тяхното земно видение. Това трябва да не даде надежда. Както и Павел, всички ние сме родени след времето ни. Ние не бяхме тук, когато Христос ходи по земята. Но имаме нещо по-добро. Можем да отидем там, където е Той. Можем да работим, евангелизираме повече от всички земни господни ученици. Защо? Защото идваме от трона. Защото ни е даде на специална благодат. Небето е по-добро място от земята. То ще устои, то е вечно. Човекът, който живее в небето с Христос прави повече за Бог, защото Христос подкрепя всичко, което Той ражда. Човекът в небето познава Божия ум. Той не се поти. Той знае какво да прави. Той просто върши Божията воля. Бил е на съвещанието на Божественото. Не можеш да седнеш с Христос в небето и да не чуеш Божествен разговор. Библията казва, защото нашето гражданство е на небесата. Филипиани 3:20. В този случай истинският Божий слуга ще бъде в състояние да каже «Аз чух какво казва Бог и правя каквото Той каже». Хора с нови имена И ти ще се наречеш с ново име – Исаия 62.2. Ние се преместваме от свръхестественото към славното. Вече славата на Бог ще бъде фокуса ни, а не Божите благословения. Преместваме се от свръхестественото към вечното. Естеството няма място там, където процъфтяват вечните стойности. Това е много повече от свръхестествено, божествено е, Божията пълнота.